Днес ще разгледаме къща от 110 квадратни метра. Bunun içerisinde 18 метра веранда също има. 110 квадратни метра, 3 плюс едно широко жилище. Обърнете внимание, разликата на този дом от другите е, че, например, долната част е направена с 2 метра височина и отдолу е осигурено складово пространство, много хубава хоби зона, където можете да извършвате ремонтни дейности. Нашия дом е на 2 метра над земята, затова терасата е много по-проветрива и с по-добра гледка. Виждате черните ковани железа. Линиите на покрива вече се предпочитат по този начин от много наши клиенти. Сега този тип къща, т.е. къща, която е 2 метра висока от земята, можете да използвате не само за извършване на вашите дейности отдолу, но и да я предпочитете за дълги и тесни парцели. В момента гледаме долната част на къщата. Казах, че е на 2 метра височина от земята. Тук е същото като къщата, 110 метрова площ. Искам да видите колко платно са поставени железата в профилите и земята, за да бъде конструкцията здрава. Отново е използван модел с пилоти, плюс върху това е допълнително укрепено с бетонна основа. Тук отново можете да направите тоалетната си, банята си, всичко допълнително. Тъкмо говорех за парцела. Ако парцелът ви, например, е дълъг и тесен, както виждате от долната страна на къщата, това ви дава възможност лесно да достигнете до другата страна на парцела. Отвън е направена пълна изолация, направена е облицовка. Показвам ви отблизо точките на свързване на покрива и детайлите на изработката. Вижте, това тук е долната част на къщата, не е нормална жилищна площ. Това е складовата част, но и там външната облицовка е направена. Тази веранда е 18 квадратни метра, много широка веранда. Вижте, направена е точно в квадратна форма, 18 квадратни метра широка веранда, отгоре отново има декоративни детайли. Тук беше предпочетен прозорец от марката Winner в бял цвят. Избрани са спот осветителни лампи и стилна и семпла бяла стоманена врата. Верандата искам да я покажа така широко. Да, много е достатъчно. От люлката до масата за хранене, до комплекта за сядане. Верандата е достатъчно широка, за да се поберете удобно. Отпред става много просторно, когато е направена висока по този начин. Bu yüzden evinizi yaptırırken 2 metre taka visoko yaptırmanızın tek avantajı alt tarafta size çalışma alanı veya depo alanı sağlaması değil, aynı zamanda gerçekten çok keyifli bir ortam sunarak size böyle yüksekten daha ferah bir manzara alanı sağlaması. Bu krasivata veranda gördükten sonra evimizin içine doğru geçiyoruz. Kanala abone olmayan, beğenmeyen ya da paylaşmayan varsa çok ciddi emek veriyoruz arkadaşlar bu evlerin çekimi için. Lütfen abone olup beğenip paylaşmayı, destek vermeyi, süper teşekkürü unutmayın. Burası hemen dairenin içeriye girmeden önceki yüksek verandadaki yüksek PVC. В момента сме в хола. Това е хол с площ за сядане от 35 квадратни метра, включително кухнята. Тъй като холът е от тази страна, кухненската част, в която се намирам в момента, е обединена и просторна. Но въпреки това ви осигурява допълнително удобство и комфорт, сякаш е отделна кухня. От страната на салона, облицована с патлатма мрамор, виждате този елегантен участък. Вероятно, причината за това е подготовка за комина и за печката, която вероятно ще бъде поставена там. Веднага до него наблюдаваме високата и широка еркерна зона, която видяхме отвън. Тази еркерна зона наистина е с двойно кресло и масичка в средата. В всички къщи това вече се превърна в класика. Това място наистина предоставя чудесно пространство за пиене на кафе и наслаждаване на гледката. Вижте, дори от щастието на децата можете лесно да го забележите. Има много просторна атмосфера. Отгоре отново за осветление на хола са използвани LED лампи. Също така виждате декоративни осветления. На пода е използван светъл ламинат. За стените отново е избран тон между кремаво и бяло. Вижте отляво, погледнете и тук. Наистина ще вземем вашето машала. В момента сме в далечния ъгъл на салона.
Тук споменах, че е 35 квадратни метра. Веднага от входната страна е тук и казах, че от дясната страна има кухненски шкаф. Вижте, преминаваме към кухненската част. Зад елегантна, семпла, бяла, стоманена врата. Модерният и предпочитан цвят, антрацит и бялото, този контраст е на лице и тук. Вижте, тук отново, както и в другите къщи, беше предпочетен вакуумен капак за шкафовете. Някои го наричат лак, други вакуумен капак. И тук бяха предпочетени антрацитени дръжки. Направено е с стопери. На задната страна мокрите зони бяха покрити с триизмерни керамични плочки. Направени са ледокраси. Предпочетен е мраморен плот. Тук беше избран вграден уред в бял цвят. Отдалеч, когато погледнем, кухненската част изглежда наистина много привлекателна. Когато влезете в салона, тук има 5 квадратни метра антре, отдясно 1 на 10 квадратни метра, напред 1 на 10 квадратни метра, вляво напред 3 на 10 квадратни метра спални. Тук има и тоалетна и баня. Гледаме първата ни стая, тук е 1 на 10 квадратни метра, доста достатъчно широка спалня. Използвана е бяла стандартна американска панелна, стилна вътрешна врата. Веднага до нея има още една 1 на 10 квадратни метра спалня. Тук преминавам бързо, защото няма детайли. Точно срещу това, в симетрия, има по-голяма спалня от 13 квадратни метра. PVC дограмите отново са марка Winner, бели и с решетка. Вижте, тук има пространство, където шкафовете и леглото ви могат да се поберат съвсем удобно. 13 квадратни метра. Веднага до тях се намира банята и тоалетната на къщата. Срещу тях е избрана душ-кабина с стъкло, с огледало 100 на 100. Това е 6 квадратни метра баня. Тук беше избрана баня мебел с антрацит и черни дръжки, без рамка и с LED осветление отзад. Отново много красиво огледало и другите мебели. Тук е използвана тоалетна чиния марка Туркуаз Беле, както и комплект смесители марка Каре. Душ-кабината е доста елегантна. Тези огледални модели наистина изглеждат много по-луксозни и просторни, приятели. Създава се цялост с мебелите в антрацитен цвят. Когато излезете веднага назад, точно срещу вас се намира турска тоалетна. Това също е причина за избор. Тоест, има хора, които го предпочитат. Ако се иска, може да се направи по този начин. Очакваме вашата подкрепа от тези, които не са се абонирали за канала, не са харесали и не са споделили. Цената е дадена в описанието на квадратен метър. Ако ви трябва жилище от 70 квадратни метра, например, когато умножите цената на квадратен метър по 70, ще получите пълната цена. До следващото видео очаквам вашата подкрепа и ви пожелавам да бъдете здрави.